и вече не съм в качеството си на репортер, а съм в качеството си на потърпевш, за съжаление. Темата вече е от година и нещо. Опитвахме се да спрем всичко това по цивилизован начин. Става въпрос за старческия дом в село Извор. Там има старчески дом? Старчески дом, който е направен по проект. Проектът е за около 500 000 лева. Това всеки може да го провери, да, на сайтовете. Да. Да. Но тук става въпроса за това, че моят дом и старческия дом ги дали една ограда. Всичко беше наред до преди година, година и половина, не помня точно, както и да, няма значение. Сега се получава така, че шахтата им с отходните им води, които текат фекалии, се изсипва в бащиния ми двор и в съседните градини, които са необитаеми. Да. Това е ужасно. А, нека това не беше имаме забелязано. Кадри, които всъщност ти си ги снимала, да, нека колегите кадри, да ги покажат в момента. Първите точно кадри са от долните в градини, в които съм заснела как има сигурно тонове фекалии, които са попили в почвата. Добре, да обърнахте ли се към някой? Какво стана също? Да, сега ще разкажа какво стана. Започнахме да пишем жалби до РИОСВ, до всички инспекции, които трябва да дойдат на място и да видят за какво и да реч. След скорошните ни жалби до РИОСВ, Монтана, много интересно дойдоха. Нали, когато се стави такава жалба, трябва да дойдат на проверка. Mm-hmm. Преди проверката аз бях в бащиния ми дом. Един ден, мисля, че преди проверката или два, няма значение. И кротко и тихо наблюдавах как почваха да идват камиони, да смукват шахтите, да се почистват фекалиите и това, което може калино, защото те в долните градини няма как да го почистят. Това, което е видимо до оградата на дома. След това проверката е минала, аз вече не бях там както и да е, и ни изпращат, интересно е, че жалбата ни е до РИОСВ Монтана, а ни изпраща отговор кмета на община Димово. Тук аджаба аз искам да задам въпроса, как жалбата ми от РИОСВ Монтана стигна до кмета на Димово и в качеството си на какъв той ми отговаря, че няма проблеми, че при направената проверка... Кой е направил тази проверка всъщност? Всъщност мисля, че точно три РИОСВ Монтана са дошли да направят проверката и се описва в едното от писмата. Аз съжалявам, че не са при мен, за да ги покажа, но когато се разработи тази тема, аз ще изкарвам всичко видимо, защото сме пуснали още доста жалби до доста по-високо ниво. И там се описва, че просто тръбата на дома е била спукана и затова го е имало този проблем. Добре, тая тръба излиза от предполагам... Тази тръба излиза от дома и отива в шахтата. Но понеже шахтата на дома е около 5 кубика, която е много малка, за месец те изразходят около 180 кубика. Ужас. Това е вода от туалетни, от бани и така нататък. Нали, сещаш, сега се извиня пред нашите зрители, че всичко от подлогите се изхвърля в туалетните. И оттам всичко отива в тази шахта. Да, но шахтата е малка и не може да поеме това количество. Тук искам да кажа, че когато този дом отвори врати, всяка седмица идваше камион, който изсмукваше шахтата и това нещо не меришеше, нямаше. След това камиона идваше на около 6 месеца един път. Ужас. Нали се сещаш, че всички тези отходни води се стичат в долната дума? Кой е отговорен за това? Това е към общината, нали? Това да. Община Димова е отговорна за дома. Управителът на дома няма никакви правомощия. Всички решения за този дом се взимат от община Димова. Е нормално, що ме да, общинско? Тук кмета ни отговаря, че спуканата тръба вече е направена, че няма установени, нали, фекали и така нататък. Искам, Демек, кмета си е направил проверка на себе си. Демек, да. Нещо такова. Аз не мога да се отговоря как тези институции изведнъж се сляха. Точно това ми е въпроса. Как той ми отвръща на това нещо? Защо той ми отговаря, аджаба? Ами ние ще проверим, да ти кажа. Аз ще се заема с този случай. Не защото си наш репортер. Да, аз не исках да наистина... Доста време с теб това нещо го говорим и не го показваме. Аз точно така. Това не исках да го покажа в нашата медия, защото всички ще кажат, ето тя от тази медия и така нататък, но вече търпението ми преля. Искам само да кажа, че когато всичките тия фекали се изливаха в двора ни, и искам само да допълня, че когато е топло, просто ви е бедна фантазията, как не ми е бедна, бил съм в нов път по време на наводнение. Ние бяхме заедно. Даже
Да, почти и подобно е, предполагам. Тук искам да кажа, че стана твърде лично, когато моя баща получи инсулт заради цялата тая работа. Аз просто съм песе на калина. Не искам да загубя баща си заради тъпотиите на димския кмет. Стана много лично. Но това е положението. Аз няма да се откажа. Продължавам. Искам да кажа на всички наши слушатели, които ни гледат, че това не може да се случи само на мен. Това може да се случи на всеки, който има къща на село. Защото аз разбрах, че в другите домове, в община Димово, историята е същата. Просто в селото няма канализация и това е положението. Лично е, болезнено е. Аз искам да кажа, че имам и малко дете, което лятото, като всеки нормален човек, искам да заведа на село. Как да го заведа? Не знам какво да ти отговоря. Ние наистина ще... Аз само искам и да вметна и друго. Съжалявам, че се разстроих. В този дом трябва да има и контейнери за битови отпадъци. За биологични, извинявам се. Да, нормално. Хората са болни. Да. Има спринцовки, има игли, има превръзки, които им се сменят. Това нещо го няма. Всичко се изхвърля в контейнерите отпред. Една зима нямаше снегорини или просто беше много, не можеше да се чисти. Mm-hmm. Цялата улица беше пълна с памперси, с какви ли не други неща. Не е нормално да живеем в 21 век и да се случват такива неща. Не са виновни хората от дома, не са виновни хората, които работят там. Виновни са хората, които трябва да поемат отговорност и които този дом на година взима пари, има субсидия за този дом. Той е по проект. Не съм сигурна колко е това, ще го разучим допълнително. Да, да, ще продължим тази тема. Да. Време за реклами, връщаме се след което. И така, вие сте с темите на Видим Вест. Говорихме с колежката Ирена Василева, стана доста емоционално. Аз наистина съм шокиран от цялата тая... Да, аз искам пак да се извиня, стана доста лично. Не, няма проблем. Наистина, смисъл не защото ти си част от нашия екип, а за принципа не може да се нарушава закона по всякакъв начин. Наистина... Не става. Просто не е морално, не е етично. Къде е тая инспекция по околна среда и водите? Аз да. Лично ще звъня. Значи сигналите са ни много, жалбите са ни много, отговорите са... Аз ви казах, вие ще покажете и клиповете, ще видите как е огизнало всичко. Всичко потъва, потъва. И това влиза и в моя двор. Преди беше един канал, вижда се на първият клип. Засяга преди... ли това и още дворове? Да, засяга се... дворовете отдолу. Едните са необитаеми, а до тях също има едно семейство. А тази смрад всичката отива вече към площада на селото. Хората, които са отдолу, само искам да кажа, че бяха написали, понеже селската кръчма е срещу тях, бяха написали тук не е тоалетна. Те си мислиха, че хората от заведението ходят там до тоалетна. Да. Не, не е оттам. Всичко се стича отгоре. Всичко се стича отгоре и хората просто не знаят какво се случва в съседните градини. Но той ще излезе на площада след едно определено време. Ще продължим темата, даже ако ще помолим и колегите от националните медии да ни помогнат, за да се чуе повече за това. Така не става. Така. Не е нормално според мен. Не знам. И такива институции, за които трябва ти да допуснеш такива сигнали и те да дойдат и да дадат нормална оценка и да се напише какво трябва да се случи и те да ти отговорят, че проблема е отстранена след една седмица, всички виждат на клиповете за какво е да реч, аз нямам повече какво да кажа. Просто спирам да вярвам в институциите, докато не се случи нещо. Сега сме писали жалба на много високо ниво, искам да видя там какво ще стане. Ще следим, да, ще видим.
Добре, няма да оставим нещата, така ще продължим да следим темата. Даже ще още тази седмица, която идва, веднага след Григиов ден, ще се обърнем и към РИОСВ Монтана да ги питаме таджиба какво... Не, ще направим тема. Аз ще ви, ще ви покажа, ще ви донеса всички документи, ще ви покажа как от едната институция друг ти дава отговор, което е много странно, за съжаление. И тук ме навежда на мисълта, че явно двете институции имат нещо, за да си прехвърлят нещата. И защо... Може би от РИОСВ Монтана да са изпратили сигнала до защо общината. Уведомяват, да, защо уведомяват да се почисти едно определено нещо, когато за проверката всичко е окей. Ама то всичко е окей, аз преди но няколко години... Но никой не години... погледна в съседната градина отдолу какво става. Там няма как да го изчистят. Няма как ти ако влезеш да се отдавиш.